26 октомври, денят, в който небето се смрачава. И свети Димитър разтърсва земята с жезъла си. Зимата идва. Народът казва: Свети Димитър носи снега, Свети Георги лятото. Свети Димитър, воин и военачалник в Солун, смел, благороден, тайно християнин. Когато поискали да гони вярващите, отказал. Хвърлили го в тъмница, не се отрекал. Там в студената нощ пролял кръвта си за вярата. От тялото му потекло благоуханно мироточив. У нас вярвали. На Димитров ден свети Димитър отваря зимата и затваря лятото. Тогава се наемат ратаи и чираци, празнуват зидари и строители. Край огнището се събира целият род, с тиква, курбан, топло вино и истории за чест. А ти, как влизаш в зимата? С страх или с сила? Димитров ден не е просто дата. Той е огънят в сърцето на всеки българин. Честит празник на носещите името и духа на свети Димитър.